Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Каризмоб Педобер. Знам, че се позабавих с този клип, но сървърът не работеше и нямаше как да снимам. Също така, ако не сте гледали клипа, който качих във влог канала, отивайте веднага, линка на него ще оставя долу в описанието. А в момента сме на някаква съвсем непозната карта, която не съм играл скоро или поне не си я спомням. Добре, нека аз дойда при педото, защото то явно няма да ме хване. Така... Отиваме на лов за мечка. Ела тук ме цанке, дебеланке. Сериозно ли? Аз преди скочих от тук. Добре де, идвам. Ай... Ух, паднах. Секунда, да не ме изненада. Как се качи там? Ага, окей, това е изи. Изгубих педото обаче. Тази къща е като къща на духовете, а не знам защо играта ми няма звук. Обърната количка, найс. Педо, къде си бе? Някъде тук те мернах преди малко. Ето го, при букуците. Ей, педо. Ти бездомник ли стана бе? Ей, бездомно педо. Уху, няма да ме хванеш, няма да ме хванеш. Чао, чао. Ще си те прескачам колкото си искам. А! Направо ме пръсна. Няма да ме хванеш, няма да ме хванеш. Не успях да прескоча парапета. Педо. Здрасти, педо. И довиждане. Какво става, what the fuck? Мале, нещо се включи и направо ми гръмна главата. Педо това фъка, което значи, че някой случайно ще стане педо и точно това стана. Джордж 10. Ела тук бе, приятел. Той тръгна сега. Мале! Абе хора! Знаете ли, че тук що получих? Удар просто. Изкара ми акъла. Значи това беше най-напрегнатият момент, който съм минал в историята на педо. Не знам как оцелях, но радвам се, че съм жив. Какво имаме тука? Нищо. Има ли как да се кача нагоре? Има асансьор. Ще тръгне ли този асансьор? Не, добре, качвам се по стълбите тогава. Оле-ле. Зави ми се свят, не знам за вас. Ето, че съм най-отгоре вече и... Рунда свърши. Педото умря. Добре, ето че се качих отново, тъй като преди рундът свърши и не успяхме да видим гледката, наистина е невероятна. А защо аз не виждам никой? Ахо, ето тук един човек. А къде е педото? Уоу, от тук не го виждам. Какво ще стане ако падна тук? Знаете ли, че по този начин мога да се скрие педото да не ме намери? Защото ако и той скочи там, просто ще заседне. Чух смърт близо до мен. Я да слезем надолу да видим какво има. Предполагам тайен изход на плажа. Тук има труп обаче. Така, окей. Излизам на плажа. И нататъка също имаше някакво продължение. Предлагам да се кача тук на кораба. What? Не мога да се катея по стълбата. Е как тогава онзи човек се беше качил? What? Това изглеждаше изи. Уви обаче, това е... А! Добре, аз ли съм зле или това е невъзможно просто? Никаква идея как мога да се кача там горе. Окей, просто ще го оставя. Тази лодка е много бъгава. Погледнете... По-добре да се разкарам. О, не, педото идва, педото идва, педото идва. Гадем, няма накъде да бягам. Няма накъде да бягам. Лошо, спипан съм. Спипан съм. Не, всъщност не съм. Имам тунел. Къде се заврях? Никаква идея нямам. Моля ти се, моля ти се, моля ти се, спри, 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 спри. Отказах ли те? О, не, не съм те. Напрегнах се, напрегнах се, напрегнах се, моля ти се, спри да ме гониш, подгони някой друг.
Момиче, бъди добро! Ах, че си лошо дете, значи... Не се спря да ме гониш! Добре, май ме изгуби! Май ме изгуби! Оооо, има само двама живи! И аз съм един от тях. Остават 48 секунди. Знаете ли какво? Дайте пак да се кача на върха на кулата. А, тя умря! Yes! И преди да завършим с днешният епизод, ще направим още един рунд на тази карта, която не знам и току-що видях педото. Беше в киносалона. Какво правиш там, бе, момиче? Ей, изплаши ме. Ааа, какъв сладък маник. Ей, мале, вижте го. Вижте го, какво е сладко това нещо. Добре, дайте да го последвам, защото изглежда, че то знае какво прави за разлика от мен. Аз не знам картата. Оу, тук има легла, мога ли да скачам на тях? Мога обаче, това са ефтините матраци и не стават. Да се разкарам от тук. Този телевизор може ли да бъде пуснат? Не, оу. Щупих телевизора. Изгасих и лампата. Еха, добре. Ей, защо си сянка? И такъв искам да съм и аз. Само че шала от сянка. Е, това ще е много готино. Пускаме тока. Това момиче не е добре обаче. Отваря и затваря вратата без причина. Ох, я дайте да потърся педото. О, тук има огън, ако падна тук, какво ще стане? Шо? Мале, това взима кръв. Добре, повече няма си лига. Дайте да потърся педото. Ей, тук има RPG. Ако можех да го взема, ще да го думна. Добре, аз преди откъде влязох? Ето тук има нещо. Аха, някъде отсам дойдох. Мали, много тъмното бе. Това е киносалона и няма нищо. Паси скучното кино. То затова няма хора, защото не дават нищо. Чакайте да внимавам, че няма да мога да реагирам, ако... Дойде толкова близо до мен. Ау, как ме разчекна. Хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да оставите един мощен лайк. Също така да оставите едно коментарче и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че бяхте. Бай-бай!